Тъй като сме месец октомври и на мен със сигурност ми е много хелуинско, исках да направя презентациите за децата малко така по-хелуински дух, така че часовете ни по човек и природа, макар и да не са много обвързани с хелуински неща, поне чисто декоративно ще ни е малко по-страшничко. Така изглежда и самата презентация. Тук има неща, които да направят преди началото на часа, въпроси, с които въвеждаме темата, заглавието на урока, целите ни, които ще бъдат за този час, и реших да сложа Каспър като част от презентацията. Интересно ми е всъщност колко от тях знаят кое е духчето Каспър, защото филмто е много старо, от 90-те години, ако не се лъжа, от моето детство. Така че ще си проведе един експеримент да видя колко от тях всъщност са чували за това сладко духче. Ехо, здравейте! Добре дошли в моя канал, добре дошли в един нов седмичен влог, който аз започвам във вторник всъщност. Вчера има само някои кадри от играта, която играхме на столната вечерта с приятеля ми. Играхме Ticket to Ride. Преди това играхме и Splendor, която ми е една от новите любими игри. Не съм снимала как играем Splendor, но снимах Ticket to Ride. Ticket to Ride вече започва да се доближава така много, много, много близко до Катан. На мен Катан принципно ми е най-любимата настолна игра, но Ticket to Ride има някакъв шанс да измести Катана. А аз съм си вкъщи тези два дни, понеделник и вторник, защото се разболях. Сигурно съм ви казала в предния седмичен влог. И утре ще се връщам на работа, приготвям урока по човек и природа за тази седмица. Имам също да погледна и урока по литература, но това ще го свърша може би утре като отида на работа. И ми се иска да планираме нещо малко хелуинско за децата, не знам, някаква изненадка, нещо, някакво лакомство или може би някакъв декор да си направим на класната стая. Не знам, ще помисля за някакви идеи, ще разгледам в Инстаграм и в Пинтерест други учители какво са правили, особено американците, защото те са много така, много хелуински настроени. Нали, аз не съм чак толкова хелуински настроена, но ми носи много, не знам, не точно празнично настроение, но някак атмосферно настроение, защото знаете, че аз си падам по хорър неща. Така че ми се иска да е просто нещо сладурско и много леко, страховито за децата, нали, съобразено с тяхната възрастова група. Трябва и да започна да си напомням да не снимам пред екран, защото в миналото клипче вие постоянно виждате отражението на лаптопа ми заради очилата. Кристина, мисли ги тези неща следващия път малко по-добре. Приготвила съм неща да правя лимонов кекс и компания ще ми прави краси с новото си видео за End of Year Book Tag, но забележете, живот на ръба. Просто не знам как не е паднал. Седи върху дръжката с копчето на ерфраера. Силно се надявам да не падне. Ехо, включвам се от училище. Чакам приятеля ми да дойде да ме вземе. Останах сама в учителската стая. Колегите си тръгнаха вече. То е 5.32. Ще пътуваме тази вечер за Видин. Опа, нещо съм тъмничка. Така е по-добре. Ще пътуваме към Видин тази вечер с Емла. Може би ще четем, ще гледаме някой хорър филм. Ще видим как ще ни протече уикенд. Аз имам обаче и да работя и да уча, така че няма да е тотално безгрижен уикенд. Но тази седмица почти не съм се включвала. Толкова беше натоварено. За съжаление имаше отсъстващи колеги, които са болни. И имах и замествания. И просто приоритетът беше децата и уроците. Така че наистина вкъщи просто не ми оставало енергията да хващам камерата, за да си поговорим. И сега, понеже има малко време за чакане, реших айде да я пусна и да ви разходя малко, за да видите какви неща са правили децата по-изобразително. Има изложба на Салвадор Дали, нали, вдъхновена от него. Те са направили портрети, която е страхотна. Аз обожавам Салвадор Дали. Той е един от любимите художници, така че ще ви разведа, за да ви покажа някой от картините. Едно от любимите ми неща на учителската стая е тази голяма тераса, на която честичко излизам просто и така за малко глътка
свеж въздух между часовете, защото рядко имам възможността да излизам така просто навън да поседна на пейка или да обиколя училището, така че просто излизаме тук малко на тераската, глътвам въздух и съм готова за следващото приключение в класната стая. Ще тръгвам, приятеля ми тък му дойде, но исках да ви покажа. Имам голяма раница, която си носи всякакви ежедневни неща и раничката ми с храна. Опа! Тук си нося някакво хапване за през деня. Принципно имам осигурен обяд в училище, който винаги е много вкусен, но аз си нося някакво допълнително, примерно сутрешна закуска, следобедна закуска, нещо такова. Обикновено сутрин идвам и с чаша чай и трябва да си прибера и бутилките с вода. Както казах, като костенарка съм, носи си къщата със себе си.